Вие епик геймър ли сте? Питам ви! Вие шибан епик геймър ли сте? Хайде, Лойта, днес ще говорим за това какво мисля за гейминга като цяло. Аз играя игри от 4-5 годишен и първите ми игри, които играх, бяха Assassin's Creed и Heroes Might and Magic, ако знаете играта, да е, защото като пита мои приятели, просто те си мислят, че може би не съм роден в века, който трябва. Но да, ако ще не играете Heroes Might and Magic, напишете ми в коментарите, се радвам. Играл съм много игри, не само тези, играл съм и Minecraft, играл съм и CSGO, и още какви ли не игри. Но тези игри напълниха, специално които сега споменах, напълниха доста голяма част от моето детство. Но гейминга през мен беше доста хубаво нещо за мен, красиво нещо. Но след време просто някакси качели започна да ми омръзва да играя игри. Окей, играя ги, но някакси не е, просто не е също чувство както беше преди. Но след няколко месеца ще излезе една игра, която нямам търпение да излезне. Това е Hytale. Hytale е нещо като Minecraft, обаче си представете MMORPG игра и Minecraft в едно. За мен това ще е уникално, поне за мен, защото все пак имаш и сторилайн като цяло. Така че да, това може би сигурно ще единствената игра, която сега нямам търпение да излезне. Говорихме за какво аз мисля за бъдещето гейминга, защото според мен Hytale може би наистина ще бъде доста успешна игра. И ако случайно не сте гледали трейлера на Hytale, за което може би съм 100% убеден, че не сте го гледали, хора, вижте трейлера, просто е уникално. Говорих ви какво мисля за в бъдеще, какво ще правя с живота си в миналото и сега ще говорим за гейминга сега, защото Ние сме в доста критично състояние с гейминга в момента. да, окей, имаме мега много плеери, особено вече в България, наистина. Гейминг комьюнити се разширява, окей, разбирам. Защо играете Fortnite още смисъл? Просто разбирам, че това още е тренди игра поради някаква причина. Да, беше трендинг за мен, обаче кога беше миналата година януари ме. Хора, не моля намерите някаква друга игра, да кажем, намерите някаква по-хубава игра, да кажем Assassin's Creed, човек, не знам коя вече, Odyssey, някакво. Вече изобщо ми се говори за Assassin's Creed, казвам ви, ако трябва да съм честен, първата игра е най-добрата от всичките. Истината си е. Значи единицата хемче е най-хубавата според мен, хемче е най-трудна, в смисъл буквално. Още като започнете тренинга, просто, може би това ще ви се струва като в новия Dark Souls, така че да. Че вие децата може да играете някакви съвсем други игри. Затова ви дам един чалендж, защото знам, че ви обичате чаленджите, нали, някакво тук флапа бум човек, някой друг влогър също ще появи от другата ни страна, не така, точно така хора, знам, че ви обичате чаленджите. Така че, да ви предизвикам един чалендж, който се казва Прероди старите игри чалендж. Майчек, това звучи много кринджи, между другото. С този чалендж ви предизвиквам да играете Heroes Might and Magic, точно така хора, която искате, от първата до седмицата, защото има и седмица хора, която излезна преди 2 години. На кой му пука все пак, тази игра вече умря. Така че предизвиквам ви да играете Heroes Might and Magic и аз съм убеден, че просто ще ви хареса. Сега, ако не така се свалите, не знам, вие вижте там за мунда нещо. Знаете къде ходите. Да. Приемате ли този чалендж? Или ще се откажете като пусите, ще ми играете Fortnite още? Добре хора, това беше видеото. Basically, отново не е кой знае колко много. Но исках повече да говоря за гейминга, защото да, наистина беше голяма част от моя живот, но както казах, в днешно време не е чак толкова голяма част от моя живот, защото вече имам вас. Знам, че, смисъл, може би с някои хора си казват, ама човек, той има 300 сабскрайбъра човек, той няма нищо, за какво вика вас. Ами, за мен хора, всеки един човек, който коментира, всеки един човек, който се абонирал, просто оценявам го, разбирате ли? Просто всички ви обичка, всички, просто сърце за всички. Има изключения за някои хора, но те си знаят смисъл. Харесайте видеото, smash that like button, subscribe и hit the bell for the notifications. Направете това, което ви казах, нищо, че Отново беше мега кринджи, ама какво се прави? защото Вики ми каза да не говоря по този начин, защото постоянно говоря по този начин, затова сега до края на вече говоря по този начин. Убеден съм, че се чува отвратително и това е като цяло идеята, така че да хора, моля ви се, субскрип, лайк и ще се видим може би в следващата анимация, ако точно сета за да направя някаква шибана анимация.